както и онази вечер сигурно само аз съм го заснемал, никой друг не го е заснел. Изпраща първото послание към извънземни цивилизации. В него, чрез математически символи, показваме, че ни има, къде е нашата планета и как посланието да бъде разчетено. С нощи, малко преди полунощ, десетки столичани са забелязали непознати летящи обекти. Това ще бъде мощен радиосигнал с информация за Земята и хората. Но дали този път ще ни чуе? НЛО на Тродопи, НЛО на Белинкаш. Нека да погледнем през сателитите на друга Земя. Преди избухването спасен виж пилотаж. На третата световна война летящи апарати осъществяват виж пилонаж. Шибаната истина за трехистите светилища е кодирана в числа. Прокатето е започнало още от 1944. Заблуди стари, че ние сме народ иллюминат. Те господари на нашия живот, съборотива да минава отвъз следващото ниво, редилен зазисна със секретно общество. Аз, Влечуко, създаден експериментално същество, не вярвам в твоето божество. Иллюминатите са тези богаташи зад големите завеси, дърпащи куците наши, съчиняват си войни за пари, позиции, интереси. Америка номер едно, секретни мишени. Войни дори си съчиняват и хората убиват, а тези като мене, които да очистят, не успяват, мозъка пробиват. Глобалното затопляне на раса извършва наши знания, издигне си коварства чрез полк образование, медии и лекарства. Живеем в ерата на иллюминатите. Иллюминати. НЛО на Трудопи, НЛО на Белинтаж. Пиши теори за военен шпионаж. НЛО на Трудопи, НЛО на Белинтаж. Пиши теори за военен шпионаж. Трябва да се готви за скорошна среща с представители на извънземни цивилизации. НЛО над София. С нощи, малко преди полунощ, десетки столичани са забелязали непознати летящи обекти, светещи в червено. Обектите са се движили с променлива скорост. Те са се групирали, раздалечавали са се, а после увисвали неподвижно във въздуха. Няколко зрители ни съобщиха за необичайното явление, което е било наблюдавано от различни квартали в София. Странните светлини са изчезнали с бърза скорост.